защото знаят приятеля е човека, на който кръв се обаждаме. Дай Боже, все за това от Бога. Затова тази година всичките инициативи, които ще направим в Бога с 50 годишнината на Радио Лъвакра, ще бъдат споделени с приятели. А приятели в Западна България Радио има безкрайно много. Но, вие сте първите. Първите са нашата първа инициатива, защото кой друг, ако не жените, могат да присъздадат тази красота в живота и в картините, за което сме ви много признателни. Както знаете, без приятели трудно се живее. Затова искам да благодаря безкрайно.